Това е Ноайнщайн, гений прероден в неоново бъдеще. Познатата дивота на косата, но с модерна, дърска визия. Лице хиперреалистично, с искри в очите и уверен привкус. Висок клас улична мода, неонова качулка и графично яке. Ярки веришки и цветни маратонки, култура и чар в едно. Позата е уверена, игрлива и властна, ръцете изцяло видими. Студио RGB светлини оформят остри контури и светещи ръбове. Фон в стил Токио, геометрия, светлинни ленти и пулсиращи форми. Палитра, неон-розово, електрическо синьо, киселинно зелено или лаво. Киносъкъсна дълбочина и супердетайлно лице в 8K резолюция. Класическа портретна майсторска техника среща футуристичен поп-арт и стрит култура. Иконичен, вечен, енергичен, Ноайнщайн 2025, бъдещето изглежда смело.